ударете палеца за харесване и се абонирайте за канала ми, иначе ще имате лош късмет за винаги. Запамезим хора, добре дошли отново. Днес ще играем на една игра, която много ме затрудни, когато я играх за първи път. С това сега ще я играя за втори път. Не знам дали си я спомняте. Аз ще я напиша долу в описанието, за да знаете, ако искате да играете, за да видите сега геймплея. Така че сега отивам тук и пише да е с main menu. Ще му кажа play. И ще му кажа, айде ще сложа Grandpa, защото помня, когато за първи път играх този, имаше пушка. А за Грани. Ще игра с Ендрина. Upgrade. Какво е та Upgrade? Простете хора. Сега. Това е за това. Как да изглеждат? Това са много яки. Може пак да ги апгрейдна? Ще го напарам пак. Гледаш куп. Простете хора, само че трябваше да го оправя тук да мина това. Какво? Така съм много яко. Без нищо. Така съм супер. Че натискам старт и започваме. Вау! Страховито. Но помня, че в Night 4 или Night 3, Night 4, Night 5 той ще намеря. Той как така ли е, бе? Да, ето го. Толкова бързо? Само не е тук. Така че, за сега... неговите footsteps! Айде, покажи си за изглеждаш като мъж, бе! Айде, ято. Ти не беше ли това ти? Само не ми кажа, че си намерил пушката вече. Мисля, че... Той ме... Двойно ли направи, бе? Той няма пушката се върта. Какво стана, бе? Най-3. Лето кавете с пушката. Да. Беше... мисля. Той е с пушката. Ще трябва да се внимавам с него. Айде, бе. Къде? Малко е страшно. Пропусна ме! Ти си ме мискал, бе. Айде. Искам да изяждам те. Най-накрая, брат. Търсят навсякъде. Стига, бе. Добре, най-4. Още 2 дни, още 2 пъти. Помня, че ако те...
Аз си кривия. Да, тук заби като мъж. Бегш като жена си. Давай си. Това бега се. Какво става, бе? Не е на това място. Трябва внимавам! Защото става за крейзи. Той го няма още. Той го навънка. Кривия! Крив си! Много си крив, добре, че се скрих. Айде, бе, къде? Загубих. Какво? Ау! Как не те видях? Само да те намеря и сами падна. Айде, се, кога ще се... Съживи се... Ти кривия. Но как той има Unlimited Ammo? Мала си им гати футстепс. Гати кривия, пропусна ме. Какво ми бегаш? Ти се трябва само да те заредиш. Чакай, намерихте. Сърпрайз атака! Ти! Ти как ли ще ми бягаш? Не! Само не мърдай. Аре бе! Намерихте вече. Как ме застреля? Два пъти вече ме застреля. Малко. Къде? Къде си? Няма ми паднеш този път. Айде бе! Победих! Добре хора, това е за видеото. Даже сега ще ви покажа един спонсор. Преди да завърши това видео, това е играта Контексто. Това е много забавно, просто трябва да отгаднете думата. Секретната дума. Това не е като песеница, както представяте. Знаят само първата и крайната. Това е този път, ето тук на Game 2. Тук просто трябва... трябва да пишете на... Трябва да пишете на английски, за да може да... Ето хора, отгаднах думата от първия път. Ето тук, ако натиснете Close Words, тук ще ви излязат 500 най-близки думи. Ето сега ще ви го кажа. По принцип има и червенко, но това е много далеч. Това означава, колкото по-голямо е числото, толкова по-гадно е, защото сте много далеч. Малко е, примерно сте так някъде ето тук. Да, означава, че сте много близо. И ако ето аз както отгътнах думата paper, ако някой не знае кой е paper, това е лист. Ето и ако познаете думата, пише Congrats, you got the word number 2 in one guesses. Това означава, че сте познали думата. И ето тук, ако искате да играете пак, натискате на Previous Games. И отивате чакай тук. И така съм ми гейвнат, но където тук съм сбъркал, ето. Аз съм използвал хинтове. Ето виждате ли това с червенкото? Ето на твар. Вижте какво място е. Ужас.
Това е много зле. Така че, я се върна малко по-нагоре. Ето, Love Hotel съм и това в оранжево, това е някъде в средата. И думата беше Neighborhood, което го сбърках. Всъщност не го сбърках, а се предадох, защото се сетих за нея. Така че ако натиснете Previous Games, я пак казвам, може да, ако искате да удадете рандом. Това просто ще ви избере някаква рандом игра. И ще пробвате просто. Ето, примерно, натискам трета и то се почва да ми спочва едно, просто трябва да отгадна. То не на всяка игра е думата paper. На всяка игра е различна думата. Имам даже някои думи, които изобщо не ги знам в английски език. Затова е трудно. Така че използвам хинтове, за да може все пак да се сетя близка дума. Ако натискате между другото хинт, ето, чакайте. Ето тук. Гауст. Тъпа няма. Ето тук. Ето тук има хинт. Ето това. Ето това няма как да го натисна за жалост. Защото вече играта ми е приключена. Но тук имате play hint, докато играте give up, ако вече не знаете думата. Previous game са другите settings, credits. Credits. Не е интересно. Ами така, хора, това е за днешното видео. Ще се видим другата седмица или другия месец, който и ден да е, защото по принцип правя много рядко видеа. Така че до нови срещи. Чао от Мартин Amazing. Обичам ви. Чао.